Всичко, което е необходимо за автомагистрала Хемус, сме го осигурили, така че изграждането и да е необратим процес. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов, след като инспектира изграждането на автомагистрала Хемус в участъка от Търговище към Шумен. Там, където проектите бяха готови, виждате, на едни етапи се строи, на други се проектира и от двете посоки, от Ябланица към Белокопитово, от двете посоки се строи с абсолютно голяма активност. Премиерът добави, че когато Хемус бъде изградена, магистрала Тракия ще се облекчи, което още повече ще благоприятства развитието на бизнеса и туризма. Аз мисля, че ако Господ е с нас и всичко е наред, някъде октомври, ноември, по начина по който работи, защото нали, ходихте да гледате какви мостове, какви съоръжения, сложен строеж, хубава ни е държавата, но е трудна за пътища. Там, където ти се вижда равно, отдолу под почвени води правим отводнителни съоръжения. Тези хълмове, всичко се минава, виждате, на мостове. Изграждането на отсечката от пътен възел Белокопитово до пътен възел Буховци започна през 2018 година, но строителството се забави заради обжалване на отчуждителни процедури. В участъка от близо километър и половина строително-монтажните работи вече са изпълнени на 95%. Очаква се сериозен напредък и в оставащите близо 15 км от трасето. Видали я Хемус, е така, мога да си... През 2019 година държавната фирма Автомагистрали започна строителството и на новите 134 км от магистралата в участъка Боаза до пресичането с първокласния път Русе Велико Търново. Очаква се магистралата да е готова през 2023 година. Премиерът Борисов коментира и назначените от него проверки във ВИК дружествата чрез МВР. Още нямало предварителни резултати. Няма, но понеже малко се опитва да създават истерия и там. Защото прекрасно знаят, че в момента течат процедурите за подмяна на водоснабдителните и канализационни системи на огромен брой български градове. Но процедурите, знаете, такива са правилата в Брюксел, играят се търговете, след това се обжалват, КЗК, административен съд. Бе, 2 години си е един процес. Така че, знайки, че сме заделили 2 милиарда и 600 и ще подмениме 70 годишни и нагоре, изключително на много места и вредни за здравето на хората, етернитови тръби, азбестови и какви ли не още, да не се връщаме в миналото. И сега бързат пред вятъра, нали, да кажат, видите ли, че има проблеми. Премиерът добави, че е готов да коментира въпроса с всеки от БСП, тъй като в много градове ВИК системите са напълно подменени. За стария амортизиран довеждащ водопровод на Шумен беше лаконичен. А защо не са го направили тези преди мене? Защо?